Третата среща за тази вечер е сблъсък реванш между двама от най-опасните кикбоксери в България. Категорията е до 82 кг и половина, 3 рунда по 3 минути, стил К1. В червеният ъгъл Йордан Янков. Ето, че излиза първият състезател от третия двубой. Един от най-добрите състезатели в тази категория в България, Йордан Янков, руския. Многократен шампион на България. Международен шампион, международен медалист. Медалист от световни европейски първенства по К1 и Муай Тай. Сериозен опит има зад гърба си Йордан Янков. Дете излиза с настроение. Ой, мама, мама, я хорошим сыном стану. Ой, мама, маму потреблять я перестану. Ой, мама, мама, не ногой к Афганистану. А ты прости, мама, я хулиган. А ты прости за то, что в голове моей туман. А ты прости за то, что воровал, обманывал. Я не видел, мама, я не... Новый разнообразен состязател. Тук е на ринга в червеният ъгъл Йордан Янков. В синият ъгъл Христомир Ранчев. Старозагорската машина. Христомир Ранчев. Прякор помпата. Също многократен държавен шампион. Медалист от европейско първенство и балкански шампион за професионалисти. Това е техния втори двубой в стил К1. Матч реванш. Първият двубой Йордан Янков се поздрави с победата. Помпата се закани да вземе реванш този двубой. Уверен е той в успеха си. Ето че вече той е в ринга. За ме рефер Красимир Димов. Let me get a pill, man, I hope you feel real. I'm the fucking real deal. Bend over, bitch, you know the deal. В червеният ъгъл от Бургас е една от играещите легенди в българските бойни спортове. Трикратен световен шампион по Муай Тай. Трикратен европейски шампион по Муай Тай. Двукратен вице-шампион по кикбокс. Балкански шампион на Вако Про по К1. Шампион на Профайт. Боец с над 40 професионални мача. Йордан Янков Роснака. В синият ъгъл от Стара Загора е многократният републикански шампион по кикбокс и Муай Тай. Световният шампион за юноши по Муай Тай. Балкански шампион за професионалисти. Христомир Ранчев. Помпата! Само чухте представянето на двамата състезатели. Истински убийци са и те. Ще бъде много зрелищен този двубой. Начало на първи рунд. Наума ваше за руския. Знам, че последните години той обича да сменя гардовете доста. Дете още в самото начало тръгва с обратен гард. Посред един ляв прав, след това и ляв лоукик. Размениха си тук двамата няколко лоукика. Тежко ляво круше за руския. Ясната ръка беше на мястото си. Двамата се сблъскаха в клинч. Реферът Красимир Димов ги разделя. Добре дублира левия кик с лявата ръка руския. Завъртя отново гарда той. Тежко
малко дясно ма ваше. За малко да попадне чисто. Притеснава помпата своя опонент. В ъгъла тръгва напред. Блъскат се двамата. Умело се завъртя руския в клинча. Тежко ляво ма ваше. Чувате само как плющат тези кикове. Фол кик за руския. Оля фол кик, добре го засече тук помпата с десен прав, скача напред с коляно. Успя да изтегли руския, двамата са в клинч. Бъдат разделени. Ясно Майгери за руския. Ясното маваш пропусна на помпата, добре изтегли руския. Ако да влезе този десен прав на Христомир Ранчев. Чарът ги разделя. О, ляв фолкик, след това ляв прав на руския. Добре успя да комбинира левия крак с лявата ръка. Доста нестандартна комбинация е това, но виждаме, че е сполучлива. Предходни мачове сме виждали да използва тази техника. Ясно Майгери за Данчо. Ляв прав корен, след това ляв прав към главата, не успява да влезе този удар. Добър сега лоу кик, успява да подсече помпата своя опонент, скача напред. Тежък кик на руския. Сигурно доста болят тези кикове. Това имаше едно Майгери. Ляв прав, ляв кик за помпата. Крайна рунда. Двамата се поздравяват и влизат по ъглите си. Момичето с лищетата за първи, втори и трети рунд. Добре са справили организаторите в подбирането. А ето ги най-добрите моменти от първи рунд. Оспорвана битка на много високо ниво. Начало на втори рунд. Поздравяват се двамата. Отрека, че в ринга са съперници. Извън него те са приятели. Но на ринга не си личи това. Тежък десен лоу кик за руския. Пада на земята Христомир Ранчев. Сега и сайд кик за Данчо. Тежко дясно маваше за помпата. Сега се наведе и опасно руския. Не успя да пласира коляно Христомир Ранчев. За десния лоу кик за Данчо. Много завъртя гарда Данчо. Пуска дясното му ваше на помпата. Теже кляв прав успя да пласира Йордан Янков. Те отново завъртя гарда. Притиснате във въжетата. Успя да пласира тежки удари Христомир Ранчев. Тежко ляво круше за Данчо. Двамата се сблъскват в клинч. Вече сме на средата на втори рунд. Става минута и половина до края.
си кикове двамата. Една боксова комбинация на помпата, скача с дясно коляно, попадна в гарда този кик. Колко перката в корема успя да пласира Христомир Ранчев. След това руския му ги върна, но му остана дължен. Явно мени гардовете си Йордан Янков. Десен лукик за Данчо. Двамата се сблъскват. Се нажежават лека по лека, темпото се вдига. Да, десен за помпата, неуспешно. След това дясно маваше, попадна в гарда на руския. Той също му връща едно маваше, още едно. Опита се да го засече помпата. Последни секунди на втори рунд. И край на рунда. Поздравяват се двамата, влизат по ъглите си. Започват да вдишат тежко двамата състезатели. Доста голямо е и психическото натоварване при тях. Играят на най-високо ниво кикбокс. Бяхме как успява в самото начало Данчо да подсече своя опонент с тежкия лукик и тук помпата му върна дясното маваше. Много тежки кикове се разменят двамата състезатели. Красимир Димов привиква двамата състезатели за последния рунд, номер 3. И мега се вторва двамата, пред спининг бекфист за руския. Отново това дублиране с ляв крак и лява ръка. Тръгва пред руския с крушета. Дига агресията, помпата се опитва да му върне контри. Оперкът за Данчо. Два поредни кика за помпата. Сега е дясно маваше, успява пласира Христомир Ранчев. Още му руския ляво маваше, още едно такова. Попаднаха в гарда, но със сигурност са доста тежки тези удари. Спининг бекфист на Йордан Янков. Помпата започва да натиска още по-усилено. Десен прав за помпата, ляо маваше му връща руския. Тежки крушета, перкъти се разменят двамата. Симир Димов ги разделя от клинча. Бобот се подновява. Добър ляв прав сега, успя да засече Христомир Ранчев своя опонент. Двамата са в клинч. Реферът ги разделя. Доста са изморени двамата състезатели. Започва да се блъска доста в клинч. Добър спининг бекфист на Йордан Янков. Тръгна да връщат няколко крушета помпата. Ляво круше за Йордан Янков. Отново се сблъскват в клинч. Да,
Ще по един лоу кик. Сега тесен прав пласира Христомир Ранчев. Отново двамата се сблъскват. Тежко ляво маваше за Христомир Ранчев. Добре, че бяха горе ръцете на руския. След това той му върна няколко крушета. Ляо Майгери за руския. О, какъв десен прав за помпата. Върна му ляо круше Йордан Янков. О, какъв десен прав с отскок. Успя да засече руския своя опонент. И край на този двубой. Поздравяват се двамата и се усмихват. Само какъв завършек на рунда. Този супермен, който направи Йордан Янков, тотално изненада защитата на Христомир Ранчев. Страхотен двубой наблюдавахме. На най-високо ниво кикбокс. В една от най-атрактивните категории до 82 кг и половина. Матч реванш между Йордан Янков и Христомир Ранчев. Да видим какво са решили страничните съдии. Никак няма да им е лесна задачата. Двамата състезатели са добре познати на бойното общество. Дами и господа, победител с 3-0 съдийски гласа е съседателят от червеният ъгъл Йордан Янков руския. Йордан Янков руснака. Руския взема и реванша между двамата.